До този момент от инспекцията по труда в Плевен са извършени 949 проверки, информира директорът Борис Петков. По-голямата част от тях са планови проверки, тъй като все още наемните работници избягват да дават сигнали за трудови нарушения. При тези проверки са констатирани 3665 нарушения на трудовото законодателство. Сега искам да отбележа тук, че една пета от тези проверки или 243 проверки са проверки, тъй наречените, ние ги наричаме последващи проверки. Това са проверки, които ние извършваме, за да проверим дадените предписания, които даваме, дали са изпълнени. Обикновено се констатира, че работодателите изпълняват предписанията и при тези проверки ние също така не констатираме нови нарушения. Средно 5 нарушения се установяват при една проверка, информират от инспекцията и обясняват как са разпределени по видове. Тези нарушения се разпределят така приблизително поравно по двете области, в които ние работим, безопасността и осъществяване на трудовите правоотношения, като има известно превалиране, нали, по безопасност над 1630, тук по трудови правоотношения са над 1700. Нали, нормално е да бъдат малко повече, защото първо нарушенията по безопасност малко трудно се констатират. Потърсили сме административно-наказателна отговорност от 114 работодатели. Нали, съставени са тези актове. Издадени наказателни постановления са 110. Инспекцията по труда в Плевен е вече високо компютеризирана, информира Борис Петков. Това дава възможност в реално време да се наблюдава работата на инспекторите по време на всяка една проверка, както и да се вижда какво точно се проверява в момента – документи, условия на труд или машини и съоръжения.